година, началото на януари, настъпва за младежите и за нощта съвкупността за бъдещето. По стара традиция у нашия Пернишки окръг идват святове, свекръви, суровакари и питат дали невестата и младоженята, които са пред нас, са съгласни да сключат граждански игра по нашите обичаи. Василка се казва невестата. Ще питаме първо нея. Тя е по-смела от младоженята. Вие съгласна ли сте да вземете Васил за съпруг? А вие, Василе, ще взимаш или няма да взимаш? Взимам. Сега, обещавате ли поне 3 деца да се дадете, да увеличиме колектива? Да, давам думата на свекъра. Бъдете живи и здрави, Бог е благославя ги за здрави и за верните. Няма да желю да видим мечката може да пребориш. Как Бог наложения да пребори мечката. Благодаря невестата. Айде невестата да поведе хубаво хоро за здраве на всички жители и гости на квартал Мошино и на град Перник. Бъдете живи и здрави. Честита нова 2023 година. Хубавица, хей, брей, гамавица, мома Яни.